В рамките на четвъртата поредна кампания, проведена от 1 юни до 15 септември, са регистрирани нови 1575 деца. За поредна година най-четените книги са старогръцки легенди и митове на Николай Кун, Похитителят на мълни на Рик Риордан и Моето семейство и други животни на Джералд Дарел. Класацията са и редица български автори, сред които Иван Вазов, Емилиан Станев, Алеко Константинов. За периода на кампанията от 1 юни до 15 септември основно се чете учебната литература, която им препоръчват. Винаги има деца, които целогодишно четат актуални заглавия, филмирани заглавия, книги, игри има, сега са актуални. Има деца, които си четат през цялата година, има и такива, които се включват само за периода на кампанията. На тържественото награждаване беше връчена и специална награда за четенето в полза на деца с специални образователни потребности на Пламен и неговата майка. Специални награди имаше и за най-малките активни читатели от предучилищен етап.